LiveScoreBet предлага до 50 лева за нови клиенти. Не от най-големите бонуси, но има ли други по-интересни оферти? Да, това не е всичко. Платформата често предлага мисии със специални награди, подсилена колонка и допълнителни бонуси за футбол. Ако обичате да залагате на живо, LiveScoreBet ще ви хареса. Ще откриете разнообразие от пазари за футбол, тенис, баскетбол и още. Имате възможност за кешаут, статистика в реално време и отлично покритие на топ първенствата. А знаете, че може да залагате директно от вашия телефон? Да, LiveScoreBet предлага мобилно приложение за Android и iOS, с което може да залагате навсякъде. Бързо, удобно и сигурно. Ако не ползвате приложението, сайтът работи чудесно и през мобилния браузър. С един акаунт имате достъпи до LiveScoreBet казино с слот игри, рулетка, блекджек и много заглавия на живо. LiveScoreBet комбинира спорт, казино и гъвкавост на едно място. Звучи добре, нали? Разгледайте пълното ни ревю чрез линкът под видеото и разберете дали LiveScoreBet е най-точният избор за вас.